Здравейте, млади приятели, които можете тук и сега. За тези, които също не ме познават, нека се представя. Казвам се Лазар Радков и това лято за поредна година ще бъда част от лятната академия Аз мога тук и сега. Аз, заедно с колегите, ще се грижим за това да ставате все по-умни, да развиват своите таланти, а моята скромна персона ще се грижи в частност за това да развивате не само умовете си, а и телата, така че да нямате болки в кръста, да не ходите прегърбени, да нямате болки във врата, в раменете и да поддържате все пак някаква базова кондиция по време на академията. Сега, тези от вас, които ме познават и които са били на предишните академии, знаят, че освен моите лекции, всеки ден ще имаме по 2 физически занимания. Също така, тези, които не знаят, едното занимание е рано сутрин, то е преди закуската. И то общо взето е най-теглото на повечето участници, защото им е трудно да станат рано. Това, което се случва е, че те се успиват, закъсняват или не идват и след това след обед трябва да правят някои неща, за мое най-голямо съжаление, за тях още по-голямо, като физически наказания, така да се каже, за да наваксат това, което са пропуснали сутринта. Те не са леки, хората се смеят, но страдат, смях и сълзи, шампанско и сълзи. Това, което искам да ви предложа е следното. В описанието на това видео има линк към една статия, която се казва как да правим правилно упражнението планк. Искам да ви предложа следната сделка. Снимайте видео как правите планк, спазвайки всичките изисквания от статията. Докато правите планк, трябва да издържите 30 секунди, само 30. В това време трябва да кажете, имате избор да кажете едно кратко стихотворение или виц. Изборът е ваш. Качете видеото в страницата на Аз мога тук и сега или в вашия профил, няма значение. И този от вас, който събере най-много харесвания, печели една сутрин да се наспи и след това няма да прави наказателни упражнения след обед. Успех! Ще се видим